Скандали в спорта. Бронзовия медалист от игрите в Париж Божидар Андреев обяви пред BTV, че слага край на състезателната си кариера заради неизплатени заплати и олимпийската му премия три месеца след игрите в Париж. Само 24 часа по-късно Андреев и шампионът от френската столица Карлос Насар получиха олимпийските си премии. Наш гост по темата е спортният журналист Николай Кръстев. Добър вечер! Добър вечер! Господин Кръстев, значи все пак било възможно. А, разбира се, че е възможно. Просто за мен тази история е малко, как да кажа, станничка ми е тази Защо? история. Ами защото има си много ясно разписана процедура в правилниците на Министерство на спорта, как се дават тия премии, а, кой ги взима, кой ги получава и в случая, в случая специално с Божидар Андреев а, и с неговата олимпийска премия, и за Карлос Насартважи също, а, процедурата е следната. Пре, олимпийските премии са са, са фиксирани суми, те са ясни. Един е станал а, олимпийски шампион, други е взел бронзов медал. За това не само те, те получават въпросните пари, но щабовете, които са стояли зад тях, треньори, масажисти, лекари, въобще хората, които съответно Българската федерация по вдигане на тежести прецени управителния съвет, че и заслужават и те да получат част от подобно, подобна награда. А в случая, мисля, че за олимпийски шампион, това 80% от тези пари. Управителен свет гласува тези тези имена, те се връщат в Министерството на спорта и той изплаща парите. Тоест не би трябвало да има нищо сложно. Специално в този случай обаче фигурира и националният тренер Иван Иванов, който 13 години беше на този пост. И сега при новото ръководство на Федерацията вече не е. Но това няма значение, че вече не е. Той и неговия, и кубът, на който е председател Шумен, има едни около 50-51 хиляди лева, един проект за закупване на материално-техническа база, доколкото знам, штанги, които пари не са отчетени коректно. Аз не знам подробности по този случай, но от Министерството твърдят, че е така. А защо се обвързват двете неща? Имат ли общо? Ми, те биха могли да имат общо и биха могли да нямат, както в случая вече няма биха могли да имат общо, защото а, м, Иван Иванов е а, м, от двете страни на, на едно финансиране. Всъщност, то е различно финансирането. В качеството му на национален тренер той трябва да си получи Олимпийската премия, но в качеството му на председател на, на спортен клуб Шумен, пък би трябвало да възстанови някакви средства според Министерството, да казвам. И тук управителният съвет на Федерация е абсолютно прав, като казва на Министерство в а, писмо, че тези неща не би трябвало да се на, да, да се свързват едно с друго. И от тук нататък нещата би трябвало да бъдат въпрос на един-два-три дни, чисто административно действие, което сега се случи за един ден, след като премиера трябваше да, да, да разпореди. Което лично аз не смятам, че, че, че е нормално премиера да се занимава с тези неща. След като не, че, е гледал, е гледал репортажа да, по бити. Не че, не, че българските щанги не заслужават вниманието на, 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 на премиера, но точно тези неща. Не и по този начин. По този Добре, господин Кръстев, трябва ли да правим репортажи за борците ни, за да си получат премиите? Какъв е проблема там? Защо а, е едва лист, не са си взели парите? Мен, точно това не се е случило в Федерацията по борба, все още, разпределението на документите, за които стана дума в репортажа, <към> няма е, решение, предполагам, на управителния съвет, за с което да се, да се утошнат штабовете, за които хората ще получат парите. Но не това е за мен проблема, специално в българските штанги. То, там проблемът е много по-дълбок и много по-дълъг. Дори сме да твърдим, че той е от, десет, от десетилетия е този много проблем. За до финала на разговора. Значи да проблемът е да от десетилетия, защото се сменяват ръководства, проблемите остават и сега се оказва, че на предишния председател, който вече не е и на негово място е Стефан Ботев, се оказа, че пое нещата с около 80 хиляди, Знаеки от устен разговор, че има 80 000 леа дълг в федерацията, а се оказа, че тя има около 900 000. И по тази причина не може да сключи договор с Спортното министерство, за да получи финансиране. Дойде Стефан Ботев, който се надява по някакъв начин да уреди тези неща. Тоест, в, в штангите от много години, казвам го, от много години, поне от 20, Атмосферата в федерацията не е здравословна, напротив тя генерира страшно много скандали генерира проблеми, за разлика от штангистите, които продължават да Думът са, кой? да са на върха. Благодарим и за този анализ. Журналистът Николай Кръстев, гост в нашото студио. Така се разделям. Останете с програмата на BTV.